При нас е Ива Дарданова, шампионка на първия вечерен турнир Ladies Night за 2024. Ива е страхотна, първо поздравления за титлата, страхотен финал изигра. 7 възможности пропусна да затвориш двубоя, при 8-та обаче... Не, при 8-та вече нямаше шанс. Как видя ти мача и изцяло турнира? Ще виждаме ли често на вечерните тази година? Значи, това ми е първата титла за 2024. Много съм горда със себе си, че успях първо на полуфинала да победя поставената, номер 1. И все пак доста труден и драматически матч направих на полуфинала. В тайбрек победих. С Искрето тръгнах стабилно. Във втория, след изпуснатите 7-8 възможности, накрая затворих матча. За малко беше да обърне като че ли? Да, да стане 3-3. Вече виждах как влизаме в тайбрек и положението става... Направихте страхотни разигравания накрая. Да. Надяваме се, че ще ви виждаме все по-често тази година. И, да, благодаря за организацията, за страхотния турнир. Надявам се да се виждаме по-често, все повече такива момичета да участват и да... Какво ще кажеш на момичетата, които се чудят дали да се запишат, тези, които никога не са участвали на турнири? Трябва ли да ги е страх? Не. За нас е привилегия, които сме така по-опитните, не толкова добри, но може би опита, ще е предизвикателство нас да играем с нови момичета, които все пак да се престрашат и ще е забавно. Все пак с нови интересни партньори, много по-забавно и по-интересно, отколкото които ние се познаваме. Така че очакваме ви на следващия турнир и купата. Да, тук е момента да кажем следващия вечерен турнир, традиционния мартенски Ladies Night, ще се проведе на тенис клуб Малееви, така че ще те очакваме там да те видим. Трябва да титлата няма как. Така че очакваме момичета да се видим там. Поздравления още веднъж, Иве! Благодаря.